38 градуса северна ширина и 14 източна дължина. На незнаен остров, некъде след Карибите. Намираме се в южната част сме в момента на острова Молияни, или по-скоро на неговия залив Левкес. Или Левкес. Ормос Телиас. 50 метра, ето е, хоризонталната линия на водата. 100 метра са по-нататък, толкова. И ето тук слизаме от тази лодка. Албатрос 80. Каквото да значи това. И ето има комисия по пускане. Който старото е кара с 45 км в час. 45 км при максимална скорост обаче, искам да се обърне внимание, максималната скорост. От 830. Да. 898.